60-та минута, жълт картон сбор на Ньор Перлинс, номер 23, минус 2. Е, Мико! Е, да му дуга в чайта, Ньор! А така, айде вътре! Ей, пътна от чай, ей! Дай му, бе! Дай му, бе! Дай му, бе! Дай му, мустачки! Не взимат! Пачи, бе, Асене! Асен! Не те, мъкя, мук! Айде бе, бага! Айде, айде, айде! Е, Гого! Айде, отзад! Сале, бали за Сале! Ами аз си! Е, Мечо, пук! Да тебе тук! Мечо, пук! Да тебе тук! Е, смешници! Е, сега! Айде, айде! Айде! Да, растива! Айде, пусти! Айде! Айде, айде! Дай маска! Дай маска, дай маска! Дай, ти си надеждата! Айде, айде!
Тоа па каде е? Ајде! Как ја фана бе дебу джуджета? Не е по-спокон. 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 Не е